Мечтата ми е, как беше, мечтите умират последни и това, за съжаление, няма да стане факт тази година. Но факт в края на годината ще бъде процедурата по подготовка за придобиването на този кораб. Тъй като вече не е нито тайна, нито нещо, което трябва да скриваме от нашите и колеги, и партньори. Просто в този период, аз казах и не веднъж, би било кощунство да се вложат милиони или големи цифри за сметка на осигуряването на социалния живот на хората ни, за преодоляването на по-сериозните проблеми в здравеопазване и образование. Но тук искам да обърна внимание на един, мога да кажа и факт, както бъде интерпретирано, не трябва да залагаме на ситуацията, че един, който притежава, да кажем, кон, трябва да го храни само когато му трябва да оре. И затова в нашето виждане е, че техниката, с която разполагаме, полагаме всички грижи, тя да бъде в добро състояние. Но това не може да продължи вечно, затова идеята трябва да се възприеме и да се предоставят възможности наистина за следващите 30-40 години да разполагаме с техника, която да отговаря на съвременните изисквания и да защитава наистина интересите и суверенитета на България, както казвам, в морските пространства, а за нас морските пространства не са само териториалното море. Това е свързано и с бъдещите енергийни проекти и с участието ни в дейности в района на Черно море и извън него. Какъв беше точно кораба? Може ли да припомниш какъв? Модулен патрулен кораб ще бъде и идеята на създаването на този кораб е именно да бъде съобразена с финансовите възможности на страната ни. Тоест, създавайки един базов модел, в ден, година наличие на средства, той може да бъде допълван, така че да се надграждат способностите, с които той трябва да разполага. Да.